Здравейте, момичета! Привет, привет! Как се чувствате в днешния ден? Тук в София днес е слънчево. Не знам от коя част на света ме гледате. Как е при вас времето днес? За тези, които не ме познават, аз съм Деси Костова, онлайн акушерка. И се включвам днес, за да ви споделя така една много интересна информация и тенденция, която наблюдавам в последните дни. Вчера беше един от дните, в които работех наживо в моя кабинет. Две от жените, които се свързаха с мене за помощ, всъщност, едната жена беше с ендометриоза, а втората жена беше с нередовен цикъл. Много интересно, че всъщност знаете, че аз съм холистична акушерка и винаги зад симптомите на физическото тяло търса всъщност емоцията, която го е предизвикала, защото моето вярване е, че нашия хардуер или нашето тяло всъщност изпълнява команди на нашия софтуер. На нашите емоции, на нашите вярвания, на нашите убеждения. Когато всъщност има превес на мъжката енергия, чувстваме се като хванати в капан, като все едно сме един кон, постоянно състезаващ се и стремящ се към следващата цел. Когато сме като една такава мишка, която се търкаля в едно колело и колкото повече тича, толкова повече се засилва и няма никакво време за почивка, тогава ние като жени започваме да страдаме. Когато поразговарях и с двете момичета, и с едното момиче, което беше с ендометриозата, и другото с нередовния цикъл, всъщност, какво се прозря зад това? Неудовлетворение, отдавна загубена връзка с себе си, отдавна така, като че ли чуваш гласа на интуицията си, но все имаш нужда да се хванеш за някой, за да те преведе през живота, през процеса, през поредната драма, през поредната така случка в работата, през поредния скандал, през поредната връзка с партньор. И всъщност прозрях как ние като жени сме загубили своята връзка с душата си. Заради това, че живейки в един мъжки свят, в един свят, в който в годините така правилата и стъпките са определени и са определени от мъже, ние като жени се опитваме да се придържаме към тях и всъщност загубваме най-ценното. Своята женственост, своето умение да сме плавни, да сме бавни, да сме гъвкави, да сме разпуснати, да сме балансирани, да сме тихи. Защото в мъжкия свят ти трябва постоянно да викаш, да те видят, да си екстроверт, да си навънка, да си публичен, докато всъщност силата на жената е в изчакването. Силата на жената е в това да се преборят за нея. Вие всъщност видяли ли сте яйцеклетка да гони сперматозоид? Нали? Това е против нашата женска природа. Яйцеклетката си седи, сияе си, прекрасна и готова, за да бъде всъщност, нали, да се случи оплождането от най-бързия, най-мощния, най-специалния от сперматозоида, всъщност, който ще е победител. Ние, като жени, много често
в живота си започваме да се държиме като, нали, като сперматозоиди. Гониме, преследваме, състезаваме се, конкурираме се, а всъщност нашата сила е в точно противоположната част. Да събираме така мощ, информация, знание, да сме подкрепящи, сияйни, разхлабени, тихи и същевременно мощни. Като погледнете един океан, да, той просто неговата сила е в това, в неговата дълбочина, в неговата така мощ като ширина, като обем, а не в това, нали, да е нали, като мъжката енергия вертикална. Женската енергия е хоризонтална, докато мъжката енергия е вертикална и устремена, като вектор. А ние жените сме като вълна. И затова в днешния ден така исках да се включа, да ви споделя с вас, че всъщност зад нашите гинекологични проблеми и не само, седи всъщност психосоматиката. Нашето така, това, че сме забравили ние да сме истински жени. И именно заради това съм така направила онлайн курса 7-дневен рестарт на женската енергия. Линк за него ще има качен горе над този лайв, за да може да разгледате повече за неговото описание. Какво включва той? Включва 7 дни, всъщност във всеки един ден от седмицата, какви точно дейности да планирате, за да можете да сте в унисон с женската енергия, с енергията на деня и наистина делата ви да са подкрепени, да се случват с лекота. Другото, което ще получите в момента и е подарък от цялото ми сърце, това е наръчника за развиване и увеличаване и пробуждане на женската енергия Код жена, чрез който всъщност вие ще можете да планирате вашето пробуждане като жена и вашето пробуждане като богиня. С наръчникът Код жена, с органайзерът Код жена, ще получите и химикалката с бъдваща желания и арома гранулите, които ще ви подпомогнат в процеса вие да чуете вашата интуиция и гласът на вашата вътрешна жена. Това е от мен за днес, момичета. Слушайте душата си, бъдете вълна, бъдете нежни, тихи, използвайте вашата мощ за истински важните неща в този живот. Линк за 7-дневния рестарт ще има отгоре на този лайв. Пожелавам ви един приятен ден. Чао!